Слава на Бога! Колко е важно това слово. Не ми си искаш да проповядам. Не изгледаш някаква грежа да се моля за вас и салут е. Това човек ми предизвика. Много хубаво слово. Колко хора от вас хванахте това, което казах. Много е вярно, без значение как идва словото към тебе, е важно, ако той отваря очите, дали ще е под формата словото да те плюе, или ще те води да ходиш по вода, или не знам. Важно, словото на Господа идва в твоя живот, понеже той е обещал, че изпраща словото си, той никога не се връща на празен. Амин. Сега, аз наистина няма да проповядам дълго, много малко, защото нещата, които Бог ми даде да видя, са много уникални, свързани с това, което той е говорил. Наистина е, че всяко начало в твоя живот, началото на твоето събуждане, началото на твоето развитие като християнин, началото на твоята работа, бизнес, началото на твоята женитба, началото на всичко твое начало, ако не съществува, ако не царува, ако не управлява Господ, има провали. Що мислите, че църкви често пъти започват, имат някакво начало, и не само църкви, семейства, изобщо компании, фирми, започват с нещо талантливо, понеже го имат зададеност. Започват дори тяхното си начало с някаква възможност. Вижте, всяка добра възможност без Бога, дори че е възможност, има опасност да те накара да стоиш до средата на морето, както пастор да каза, и ни напред и назад. И трябваше Исус да ходи по вода. Аз проповядах между другото върху това слово в нашата църква, ако не се лъжа. Той, когато ми казал Исус, идете от другата страна, ще ви настигне, нали, да изпратя народа. Чакай малко. Откъде мислиш? Как така изведнъж ставаш покорен на Господа, тръгваш, защото Той ти е казал, тръгвай и аз ще ти настигна. Малко, никой от учениците не се е съобразил, че Исус няма как да дойде, че няма лодка, защото те взимат лодката. Някой ще каже, да, но Исус е казал, те изпълняват. Някой да ги е изпитал. Това множество беше много. Добре, можа ли някой от тях да каже, Исусе, ти искаш да ходим от другата страна, ти да изпращаш народа. Не, ще ти помогнем, всички ще изпратим народа, ще ти помогнем и заедно ще тръгнем. Няма да тръгнем никъде. Какво каза Господ на Моисей? Спомниш ли си? Спомните ли си от вас? Когато Бог се разгневи на народа, когато направи там теле и така нататък, Бог му каза на Моисей, давам ти обещаната земя, избивам ти враговете, изпращам ти някакво, у нас няма да дойде. Какво каза? Не искам твоето благословение. Не идваш ли с мене? Не искам никакво добро начало без тебе. Затова много църкви и семейства достигат до някъде. Започват с уникален старт. Съживление, хвалението тича, уникално, много хора вътре, добра апаратура, добро проповядване, добро дарение. И изведнъж обаче с годините гласът на хвалението, нищо, че го има, че ли го няма вече. Гласът на църквата, нищо, че се чува някъде нещо за нея, обаче има я, обаче като ли няма. Ревността спрямо твоя Господ, относно се молиш, не че не се молиш, обаче като че ли въобще не се молиш, няма компонеж в твоята молитва. Молитвата ти започва от окризение на себе си, или примерно страх от това, като тръгнеш на работа, дали ще върви, дали Бог ще благослови, дали пък някой няма кола, няма те бутне, и все пак да се молиш, има някаква защита религиозна. И всъщност молитвата ти не идва от това, че, както пастор каза, Бог да бъде твоят източник на всичко това, което прави за Него, а нещо около Него те кара или най-вече страхове на живота. Така че всяко начало, аз съм правил също неща в моя живот, и извън християнството, и в християнството, имал съм моменти, за съжаление, начала, добре стартирани, но без Бога, макар че в моменти съм мислил, че Бог участва в определени мои начала и се оказва, че просто е било моето въобразяване или моето желание, поне най-малко Бог, че е в началото и тръгвам и се оказва, че
Бог не е бил в началото. Виж, я отворите в 1 Йоанна 3.8. Първото послание на Йоанна 3.8. Отворихте ли? Мога ли само да кажа нещо, преди да прочетем? Може ли? Да. Не знам как да го кажа, ама... Имам чувство, че лицата ви са отчаяни, смачкани. Със сигурност минавате през тежки икономически, семейни, лични проблеми. Но чуйте, всичко това, което сме си натрубили по някакъв начин в нашия живот, начало без Бога и резултатът от това, което в момента се намираме, е защото е започнало начало без Бога. Разбирате ли? Може би някой от вас в момента слуша и се казва: те си говорят колко да не заспиват, аз тук имам проблеми. Няма ли да сложи някоя ръка върху мене да се моли, Бог да направи чудо? Виж, Бог не прави чудеса от сорта чудеса, отваряш вратата и отпред куфър с банани. Бог прави чудо, когато донася светлина чрез Неговото Слово в живота ти. Чуйте, аз не вярвам на хора, които се молят за изцеление. Човека се изцелява и просто умира от глад. Или пропаднал е в друга сфера. И целено обаче е пропаднал в друга сфера. Аз не вярвам в изцеление, където Господ го няма в изобщо живота на човека като цяло. Разбирате ли? Свобода, освобождение. Окей, аз вярвам също, че дома не трябва да напуска живота на християните. Обаче, ако тази свобода не идва като истина в живота ти, а просто някакво облегчение, защото някой демон те е закачал, понеже ти си му отворил врата, и сега искаш по някакъв начин този демон повече да не те притеснява, и какво? Искаш освобождение от този демон, за да можеш свободно отново да лежиш? Разбираш ли? Прочетим ли? Може да прочетеш този стих? Много е важен. Силно. Който върши грях е от дявола, защото дяволът съгрешава от началото. Затова се яви Божия син, за да унищожи делата на дявола. Не говорим за начало. Да. Който върши грях е от дявола, защото дяволът съгрешава от началото. Дяволът, преди да бъде дявол, е бил херовим. Той е бил ангел. И тук всъщност се показва, че този дявол като херовим е се грешил в началото, защото е започнал едно начало без Бога. Сващате ли? Да. И всеки, който следва този дявол, ще постъпва точно като него. Всяко негово начало ще бъде без Бога. И с това се казва, че Божият син, чуваш ли ме, дойде да съсипе делата на това начало. Божият син дойде да съсипе делата на твоето начало. Си реч, да не започваш някакво начало без Бога. Амен. Сващаш ли? Не се възползвайте от възможността, която имате пред вас, ако в тази възможност не участва Бог. Там вършат пари там да ги пият. Чувате ли ме? Има страдания, има Бог, има губене на години. Така. Това, което казах пред малко пастор, че Бог ни дава сила да придобием богатство. Дори от това не се възползвате, защото това, че Той ти дава сила да придобиеш богатство и в момента Бог ти дава някакъв талант или нещо в живота ти да използваш ръцете си и примерно парите идват, понеже добре работиш, ами остава в твоето начало, Бог участва ли? Разбираш ли ме? Дори и в твоето начало, давайки ти Бог сила да придобиеш това богатство, ако и в това богатство го няма Бог, то това ще бъде страдание, разбираш ли? Затова Бог изпрати сина си да унищожи начинът или постъпките на дявола, който ги вкара в животите на хората. Почни, няма страшно. Без Бога, няма страшно. Европа в момента се установява на този принцип. Те са започнали, Европа е започнала да завърши това, което не са могли да завършат вавилонците с
Вавилонската кула, помните ли? С това Бог е изпратил ангел, за да може... Той каза, че нека да слезе долу, обаче той го направил чрез ангел, вярно. И той раздели езиците им, да не могат да постигнат това, което са започнали. И всъщност за това, ако забелязате, Страсбург, парламента, е направен под формата на Вавилонската кула, незавършена. Те видят да продължават това, което ние не можаха да завършат. В твоето начало, ако няма Бог, ще видиме всеки ден провали и падения и унищожения. Разбирате ли, дори в момента в България се узакони ония ден някакъв закон за трети пол в България. Защо? Понеже Европа го има в нейната конституция, понеже ние сме към Европейския съюз, ние трябва да върнем към техния стандарт. И в България вече има узаконен трети пол, може да се женят 3 човека вместо това. Нали? И третия пол става въпрос мъж и жена и между мъж и жена. Който е обратен, нали? Това е защото има начало без Бога. Не приемайте дори пари, много пари, ако в началото на тези пари го няма Бог. Защото тези пари има възможност да отклоняват не само от Бога, не само от твоето семейство, а от самия тебе. Когато блудният син взе богатството си от баща си, той е тръгнал, разбилява всичко. И помните ли, че се казва, че той даде на себе си? Което означава, че блудният син е започнал едно начало, противното на волята на баща си. Неговото начало е било започнато без Бога. И вие знаете резултат, той е стигнал до това да яде с прасетата. Но нещо се случи, че дойде на себе си. И аз не вярвам, че това е станало автоматически. Бог е щракнал лампата на светлината и светна му нещата в неговия живот. Той е започнал да търси, той е започнал да сравнява състоянието си с предишното, той е започнал да оценява това, което е изгубил. Разбирате ли, той е започнал да търси. Така че ако вие сте в състояние на лоша икономика, проблеми в семейството, бедност, болести и така нататък, почнете да осъзнавате и да се връщате духом при Господа, за да може да започнете един добър живот с добро начало, с Господа. Целта на Бога е, че изпратил сина си да унищожи този начин на дела като начало. Започваш нещо без Бога и завършваш много зле. Четвърто царе 17:24. Четвърто царе 17:24 и 25 стих. И асирийският цар доведе хора от Вавилон, и от Хута, и от Ава, и от Емат, и от Сефароим, и ги засека в самарийските градове вместо Израелевите синове. И те наследиха Самария и се заселиха в градовете и. А в началото, когато се заселиха там, те не се бояха от Господа. И Господ прати между тях лъвове, които убиваха някои от тях. Ето, те имаха също начало. Влязоха в това начало, обаче с мотив или с мисъл, че не се боят от Бога. Когато започваш някакво начало в твоя живот, без да се плашиш от Бога, без да имаш страх от Господа, без Господ да бъде в твоето начало, Бог ще изпрати лъвове и това, което имаш, може да бъде изядено. Може да бъде изгубено. Колосяни 1:18, той е главата на тялото, т.е. на църквата. Той е начало. Кажи, той е начало. Той е начало. Понеже е глава на тялото, на църквата, той е началото. Не случайно се казва, че той е началото и края. Не случайно в Йоан се казва, че той е началото без слово и така нататък. Ако в твоето начало, на твоето ежедневие, на твоя живот, на всичко това, което правиш, той е шефа на началото. Разбирате ли ме? Ако го няма там, има голям проблем. Не случайно, понеже Библията казва, че той е началото и де-факто, когато започваш някакво начало без Бога, нека ти каже какво правиш. Кажи, той е началото. Той е начало. Той е начало. Той е начало. Защо те карам да го повтаряш? Не, че не го знаеш. Не, че дори не го разбираш това, което казваш. Но ако той е в началото, що влизаш в неговото начало, той е шеф на началото. Схвана ли? Ако той е началото, що се опитваш да направиш, да създаваш някакво начало без него, той е шефа на началото.
ако твоето начало не е шефа на началото, всяко твое начало ще бъде провал. Псалм 32:6. Затова нека ти се моли всеки праведен на време, когато можеш да бъдеш намерен. Наистина, когато големите води проливат, те няма да достигнат до него. Затова нека се моли всеки праведен на време. Кажи всеки праведен на време. Всеки праведен на време. Значи, ако псалмиста казва, нека всеки човек да се моли, нека всеки праведен да се моли на време, това означава на правилното време, на правилното начало, на началото на правилното време. Тогава водите няма да го заливат. Началото означава правилно време. Значи започваш с Господа, към Господа, с Господа, от Господа. Амин? Амин. Правилното време е времето на Господа. Кажи правилното време. Правилното време. Времето на Господа. Времето на Господа. Сега разбирате ли, що казва в Исаия 40:30, ние, които чакат Господа, не бързат да създават начало без Господа. Чакат достатъчно, когато Господ идва, те започват това начало с Господа вече. И затова силата им се подновява. Ако казвате, нямам сила да прощавам, да обичам, нямам сила да ходя на църква, нямам сила да работя, нямам сила да печеля пари, то е защото си започнал много начала без Господа и си се уморил. Уморил си. Знаеш ли, че някои от вас са уморени да слушат проповедници? Дори някои от вас в момента, като слушате, сте уморени. Не искате да ми слушате. И от една страна мога да ви разбирам, обаче от друга страна, ако стоиш в това състояние, ще страдаш. Някои от вас сте уморени дори да дойдете на църква. Някои от вас сте уморени дори да се молите, защото сте ударени във вярата си. Защото започнахте много пъти от начало. Почвам от начало. Това, че почваш от начало, не го правиш щастлив Господа. Защото твоето начало отново е без Господа. Да, както аз го правих от понеделник. Започва и идва понеделник, след понеделник се промени. Пък никога не идваше такава промяна. Защото не понеделника ми донася промяната. Разбираш ли? В твоето начало трябва да царува Господ. Затова псалмистът казва, нека човек, нека всеки праведен на правилното време. Когато започваш някакво начало, използвай правилното време. Вижте, специално това пак с правилното време, няма да има време да говоря сега. Утре ще ви говоря за правилното време, затова ще завърша тук с думата правилното време. Кажи на човека до тебе, правилното време е времето на Господа. Когато започваш на правилното време, това е времето на Господа. Еклесиаст казва, има време за всичко. Има време за всичко. Има правилно време и правилен начин. Кажи правилно време. Правилно време. И правилен начин. Правилен начин. Когато на правилното време започваш едно добро начало с Господа, значи го правиш по правилен начин. Какво означава неправилен начин? Неправилен начин означава добро начало, без Бога означава неправилен начин. А правилен начин означава правилно време с Господа, означава правилен начин. Разбрахте ли? Да. Не се възползвайте от възможността, каквато и да е тя, който и да ви е предложи. Разбираш ли? Хората, християните са уморени, защото са започнали да правят неправилни неща в неправилно време, защото са изгубили правилното време. Изпуснали са правилното време. Не изпускай правилното време. Изпускаш ли правилното време? Всичко неправилно ще правиш, понеже си в неправилното време. Схващаш ли? Добре, само един бонус ще ви дам, който ще говоря утре. Да видите за какво става въпрос. Просто да видите за какво става въпрос. Искате ли да го видите? Да. Пастор Илия също е казал, защо Каин не загуби брат си. Името Каин на еврейски означава, той каза печал. Колко това сте го чули това? Но също означава и копие, копирач, копира. Но нека да стоим за сега под името печал. Това е в Битие 4.2.
7 стих, Битие 4.2. Роди още брат му Авел стана овчар, Каин стана земеделец. Това утре ще ви говоря. Просто само малко да ви дразна. За да може да дойде утре с жажда. Роди още брат му Авел стана овчар, Каин стана земеделец. И след време Каин пренесе жертва на Господа от земните плодове, и Авел също пренесе пророните на стадото си от остината му. И Господ погледна благосклонно на Авел и на жертвата му, на Каин и на жертвата му не погледна благосклонно. И Каин се разсърди твърде много и лицето му се помрачи. Господ каза на Каин, защо се разсърдил и защо е помрачено лицето ти? Ако правиш добро, не е ли прието? Но ако не правиш добро, грехът лежи на вратата и към теб ще бъде неговото желание. Но ти владей над него. Защо според вас Каин уби брат си? Защо според вас Бог е приел жертвата на Авел, не и на Каин? Дали гледа на лице? Когато изпускаш правилното време, запомнете го това. Значи започнал си начало без Бога. Когато изпускаш правилното време, значи си започнал много добро начало с уникални възможности и може би с уникални добри хора с таланти. Но това е провал. Защото не е времето правилно, понеже започнал добро начало без Бога. Не пропускай правилното време. Кажи, не пропускай правилното време. Виж какво казва. След време Каин пренесе жертва. Кажи, след време. След време. А Авел също пренесе от пророките. И Бог погледна към Авел. Бог погледна към Авел. Правилното време означава, че когато Авел пожертва, той пожертва от първородните. Не е изял първородните. А на правилното време той ги пожертва. Докато Каин след време, което означава, когато първия плод Каин получи, той го изяде. Как се казва името на Каин? Печалба. Печалба. Той искаше първо за себе си. Който говори, че изпусна правилното време, той пак пожертва. Не, че не е пожертвал, обаче изпусна правилното време. И на неправилното не е дал първите плодове, а дал и някакви плодове след първите плодове. Всяко първо и всичко първо е Господно. Така че на правилното време, ако не го пожертваш, знаеш ли, ще започваш да жертваш. Не, че няма да жертваш, обаче няма да има резултати. Какво става с лицето му? Помрачи се. Ето защо още в началото убийството на Каин беше в основата на това правилно жертвоприношение или правилно даване. Разбираш ли ме? Това е много сериозен проблем, когато се опитваш да жертваш на Господа, след като си изпуснал правилното време. Ти след това можеш да дадеш дори много повече от това, което Бог е изискал в началото на правилното време, да започнеш едно добро начало, нали, с първите плодове, изпуснал си времето. Виж, когато Бог има от тебе нужда, и Той има нужда от тебе сега, за да може да използва. Какво каза Мардохей на Истир? Не си мисли, че само ти ще се избавиш, защото ти не знаеш дали не си изпратена за време като това. Ако ти мислиш да избавиш себе си, Бог ще изпрати, какво каза? Бог ще изпрати спасение от друго място, обаче ти можеш да погинеш. Така. Ти можеш да погинеш. Ти не си случайно роден по това време. Ако Бог искаш да бъдеш роден преди 3 века, 4 века или по времето на Хитлер, ще бъдеш роден тогава. Но Бог знае, че знае, както каза пастор Дей, ти не си роден с цел, а си роден от цел. Значи Бог предварително ти знае името, знае ти край още в началото. И когато майка и баща ти се съединиха на пият по едно кафе, ти излезна не защото те съжалявали, а защото Той те призова. Той те извика. Да разбираш ли? Той те извика. Така че твоето начало, започвайки с Господа, ти започваш да търсиш Господа, да служиш на Господа, защото си в правилното време. Изпускаш ли правилното време, ти ще бъдеш човек с умопомрачено лице, винаги ще бъдеш готова. Защо Бог гледа на него по-добре? Виж, аз жертвам
Негово приема, той успява, аз не успявам, аз жертвам също като него. Смащаш ли? Да. Не изпускай правилното време. Амин. Кажи на човек, не изпускай правилното време. Утре ще продължим по тази тема. Утре ще продължим върху тази тема. Затова е много важно да не изпускаш правилното време. Всяко твое начало трябва да бъде Христос в него. Всяко твое начало. Без значение какво започваш. Без значение какво започваш. Как го започваш. Въпросът е Христос да бъде там. Това означава, че си в правилното време. Това означава, че си в правилното време. Амин. Може ли за малко с Твоето очи? Господи, моля за тази църква. Моля да рестартираш нещата в живота на тази църква. Никой не е застрахован, Господи, от грешки. С това те моля да покажеш милост, като рестартираш живота им. Като блокираш всички вируси, които се опитват да блокират тази църква. И нека всяко начало, което се започва в тази църква, да участваш и да бъдеш главата на всяко начало в делата на тази църква. Да бъдеш шефа на това начало. Всичко това, което започват в живота си. Било в бизнес, било в молитва, било в слово, било в песен. Било това, че сега разбирам, че те ще се движат, Господи, ще се преместят в друга сграда. Моля те, Господи, да бъдеш в това начало. Ако ти не одобряваш това, те моля да им говориш. Да говориш в името на Исус. Моля да, понеже много хора страдат. Аз съм страдал, аз съм бил един от тях. Много пъти съм започнал начало, с уникални неща, с ревност, обаче без тебе. С това те моля, не искам тая църква да губят години, както аз съм губил. Не искам да бъдат наранени, както аз съм бил наранен. Не искам да изгубят финанси, както аз съм ги изгубил. Моля те, Господи, всяко начало на тази църква, в личен план, не само в църковен, и в личен план, да бъдеш ти Господаря, да бъдеш ти Царя, понеже ти си глава на църквата, ти си началото. Съсипи делата на врага в тази църква, понеже делата на врага е да накара християните да започват някакво начало без тебе. Затова ти си изпратен на тази земя, Господи, преди 2000 години, като Божи син, да съсипеш делата на врага, да съсипеш делата на всяко начало, който кара християните да започнат без тебе. В името на Исус. Съсипам делата на врага в тази църква. Разрушавам ги в името на Исус. И изговарям всяко начало от тук нататък в църковен план и в личен план, в семейен план в името на Исус. Да участва Господа, да управлява Господа, да царува Господ в името на Исус. Кажете амин. Дайте слава на Господа. Не изпускайте правилното време, утре ще продължим. Амен.